Здравейте, приятели! В днешното видео е време да ви разкажа как съм наистина, какво ми се случва и какви приключения предстоят в живота ми. Тъй като, знаете, аз бях до 15, училището свърши, лятото започна и нали знаете как всички хора имат това очакване да имат най-невероятното лято, да си го спомнят за цял живот, но не винаги лятото изглежда така. И аз се стремя лятото ми да изглежда така, тъй като до година ставам 7 клас и просто искам да се живея живота това лято. И напоследък една моя приятелка, Катя, ако гледаш това, каната ми още седи, беше нарисувана преди около седмица. Много е красива, наистина много те бива. Имам тук и на пръстъци. И утре заминавам. Буквално утре в 3 часа или 3:30 ставам и към 4 часа пътуваме за летището. Ще отивам в Испания и много се вълнувам, защото и преди съм била в Андалусия, Южна Испания, но сега ще отиваме в Мадрид и ще посетим още 6 градчета. Освен Мадрид ще отидем в Толедо, още Бургос, Агора и още други градчета. И това е част едно от моите испански приключения, в които ви разказвам какво точно ще правим там. А във втората част ще ви пусна влог, не знам дали ще има 2 или 3 части, зависи колко е дълго, тъй като ние ще бъдем там за цели 10 дни, хора. И толкова много се вълнувам, нямате си никаква представа. В момента е около 7 часа в събота, аз утре в неделя заминавам. И трябва да стягам и багажа и иначе всичко е подготвено. Даже напоследък искам да ви споделя, понеже това лято искам да започна някакви нови хобита, нови неща и започнах да уча испански с Duolingo и се мотивирах и от най-добрата ми приятелка, която също учи испански на Duolingo и някакси когато и друг човек прави нещо и на теб ти се иска и ти да го правиш и не само покрай нея, просто много ми харесва и самия език. Смятам го за не толкова труден. Гледам и видеа в YouTube и се уча и от Duolingo и не знам, за сега не отивам на уроци, не съм се заела професионално, но смятам, че там ще си го упражня и вярвам, че ще посетим много готини места. Ще видим музея Прадо в Мадрид, който е нещо като Лувъра. Представете си, толкова е голям. Аз също за Мадрид много се вълнувам и да отидем в техният главен парк, защото съм чувала, че е много красиво. Не знам как сте вие, надявам се да сте добре. Аз, освен тези хубави неща, които ми се случват, се налага и да уча доста, защото, както вече ви казах, до година ще имам матури и предпочитам да се подготвя от лятото и да се упражнявам повече, защото когато започна училище, по този начин ще ми бъде по-лесно и не по-приятно, но разбирате какво искам да кажа. Други неща, които искам да споделя за мен, са моите любими хобита. Аз обожавам киното и театъра. Не знам дали знаете, но когато порасна, искам да стана актриса. И ходя на актьорско майсторство. И това лято ми предстоят и други нови приключения. Ще отивам на лятно училище за актьорско. И също така ми предстои и едно друго много готино пътуване, свързано с киното. И имам и още едно пътуване в чужбина, но за него ще ви споделя някой друг път. И виждам, че нашият канал вече се лекичко разпространява и съм чувала, че са най-трудни първите 1000 абонати, след това първите 10 000, но все пак ние сме на 30 няколко абоната, не сме чак толкова напред с материала, но смятам, че се справяме добре, аз се опитвам да съм постоянна, дори сега, вчера снимах видео, което пуснах днес на 27, но това видео го снимам днес, защото искам и следващата седмица да снимам видео, за да може всяка седмица да пускам видео, защото не само в YouTube, не само в изкуството, в спорта, но постоянството е изключително важно нещо в живота, но което смятам, че е нужно всеки един от нас да се научи в даден момент от живота си. И мисля, че когато съм постоянна, наистина ще мога да успея, като правя всяко едно мое видео още по-добро и по-добро.
И съм ви много благодарна, че гледате моите видеа. И се надявам това видео също да ви е било интересно, да ви разказвам малко повече за мен и как утре тръгвам и просто се пренасям в друг свят, избягвам от света, в който живея и малко да си почина. Мили хора, последно за днес искам да кажа, че съм много благодарна за всички неща и пътувания, и преживявания, които ми се случват. И ви пожелавам и на вас весело и много щастливо лято и да си изкарате чудесно, да пътувате много и да сте много щастливи.